Включвам се по повод потопа в Елените вчера. Искам първо да поднеса съболезнования на близките на жертвите. Също така искам и да изразя възмущението си от хилядите коментари под клиповете, които изгледах, че така е трябвало да стане, но се радвам, природата си знае работата, обаче тук има загинали хора, от които един дори е доброволец. Преди години работех там няколко сезона и мога да кажа, че мястото наистина е уникално. И тогава даже се чуех как е застроена такава територия, тъй като си обграден от всякъде от природа и планини, и отдолу е само морето. Честно казано, и тогава имаше много и силни продължителни валежи, но никога не се е случило нещо такова. Също да кажа, че е излишно да се коментира, че така трябва да стане и тъна, защото хората, които са го създали цялото това място, вие много добре знаете къде се намираме и как стават тия неща. Кажи речи, че Балха ги е охапала за цялото това нещо и аз съм сигурен, че за няколко месеца всичко ще бъде дигнато наново. По-странното е и трябва да разберете, че там може би над 50% от имотите се притежават от частни лица и има хора, които си живеят може би целогодишно там, което означава, че те са подкрепили тези инвеститори и са решили да си закупят имоти там. Няма нужда да се чудим как е построено всичко това, при положение, че знаете, че има и други къщи, хотели и така нататък, които са построени върху дюни и различни забранени територии. Призивам я да не се радваме на такива неща, защото имуществото ще се възстанови, ама жертвите никога. Плюс това всички знаем в каква държава живеем и трябва да се подкрепяме. И това нещо се е случило и на други места, които са били с регламентирано строителство, така да го кажем. Така че не се радвайте и бъдете по-смирени. Никой от нас не е застрахован.